какво става хората на Skywars Bay. И да ви кажа, на това ще бъде кратко клипче. Нали ще аз имам, просто ще ви покажа. И ще ви кажа, че ще набирам тим в Mystic Hero за Skywars, Egor, SkyPP и там всичките свързани с PP. Знаете, там тима е позволен. Клипчето ще бъде кратко, няма да бъде много дълго. Сега влизаме в скайпа да ви покажа. Сега, нали, влизаме си тук. Скайпа ми стои. Моя акаунт влизаме. Значи, нали, име в скайпа ми Skywars BG. Да ме намерите, да ми звъните и кога искате да кажете да цъкаме в мистика, ще ви пратя IP. Или ще го сложа тук долу в описанието. Името ми тук съм си го написал. Да, 2000-та. 5. Така. Така сега ще покажа някой друг човек, който той е пълен сад. Не е сад, просто много се нерви като го убият. Или ето го, той е Head И нали играем си в геймплей. Да, гостим си играхме. И останахме само ние двамата. Аз бързо отидох при него и го притрепах. Той после ме блокира. Той пак ми пречи покана, аз му приех. И така, той е гигантски съдер. Сега, и те хора, които ме добавят дискусии за какво ме добавят салкат с памети. Ето тук вижте, ето казвам с памет. Те друго не знаят, че се псуват по-отгоре. И той уж каза, че ми помогне, ама да правим. Да, прото. Той не е про. А да, и ти про бери, да. Аз казвам, че неговите клипове, да, доста са хубави. Добре напипи човека, обаче пак малко с фантазията ги обработва. Да прави тъмнелове, ще бъде доста готино. Иначе аз съм се абонирал за него. И да, абонирайте се и за код 99, да без двой код 999. И така, на този човек Париско Маринов. На него ще му правя YouTube канал. И на него ще слагам линк към канала му да се абонирате. Да, ето го PowerBG. Просто той си е доста добър човек, добре на PvP, нас са ни бампали от сървъри за хакове. Воли не са ни правили, обаче ето. Аз ви казвам, тък му снимам и те ми звънят. Просто много ги мразя тези хора. Тък му като снимам да ми звънят. Сега ще напишам. Те му добавят просто в дискусия, аз ви казвам. Сега те какво ли ще пишат? Добре, ти е просто много странно. И да, пак да ви обясня, че набирам тима за Skywars, Egwars, Skype и да ме намерите пак в скайпа. Ето, той пак ме занепише. Човек, снимам и обяснявам. Какво? Какво? Ето, той даже се прави, че не ме чува. Ето, добре, за какво ми звъните? Много ми е чудно. Сега. Просто повече не знам какво да кажа. Освен, че той е пък, че Николов, той е много... За какво купува от интернета? Нали? Как се... Аз бе казвам, той се прави. Той си измислил уши ме. Хайликс. Обаче аз после търся в Minecraft Skins, там MCP Skins. Какво да видя, има го име. Файксик също го има. Аз му пиша да ни копва. И той не съм го копал, видях го. Колъж сега му писах, той фикси с кой ска.
Така аз пише, че аз го е създал този скин. Нали? Той пише фикси. Нали? И той после ме псува. Не колко е мангал. Мога в нета му пиша, написах фикси и няма. Да, няма, обаче това е премиум. И да, Даркмет също го е копвал. Обаче най-после Вихрът не го е копвал. И ми е много странно. Добре, дано да сте ме разбрали. Аз бях Скайлърсбой и чао!